Дами и господа, добър вечер и с спортните новини. Започваме с една гореща новина. Костадин Костов от клуб по кикбокс Хара спечели световната титла по муай тай в Банкок в тежка категория. На финала старозагорецът победи представител на Украйна. След преглед в София и преминаване на ядрено-магнитен резонанс бе потвърдена предварителната диагноза за скъсана предна кръстна връзка на капитана на Берое Ваня Джаферович. Така бранителят, който е голмайстор на Берое, до момента ще отсъства от терените минимум 6 месеца. До травмата на Джаферович се стигна след единоборство с Яник Боли от състава на Черноморец по време на съботната среща от А група, играна на стадиона в бургаския квартал Лазур. Баскетболен клуб Берое 07 загуби от Монтана с 61 на 75 точки в среща от 27-я кръг на Националната баскетболна лига. След тази загуба старозагорки със сигурност ще завършат на 5-то място в редовния сезон и ще играят с Левски в плейофната фаза на шампионата. И в този матч наставникът на Берое 07 Дарин Великов не можеше да разчита на центъра Златина Калоферова, която не се е възстановила от вирусно заболяване. Въпреки липсата на титулярния си център, старозагорки започнаха амбицирано двубой, поведоха след първата четвърт с 4 точки. Вторите 10 минути гостинките от Монтана заиграха по-добре, успяха да се оттеглят с 3 точки аванс. Третата четвърт, главно чрез добра игра под коша, гостинките направиха преднината си 10 точки. Последните 10 минути беройки опитаха обрат, но няколко неуспешни стрелби от линията за 3 точки прекърши ентусиазма им и Монтана доигра спокойно двубоят, за да постигне победа с 14 точки аванс. След тази загуба Берое 07 със сигурност ще завърши на 5-то място редовния сезон и ще срещне четвъртия Левски в четвъртфинален етап от плейофите на Националната баскетболна лига. Последните 15 дни имаме пълно нарушен тренировъчен процес. Тренираме с 5-6 човека в залата. Зоя Станоева до снощи нямаше нито една тренировка. Изкълчен Глезен имаше. Бена Бачкова от 5 дена на антибиотици също игра 2 мача с температура. Нарушено не абсолютно всичко. Къса скамейка, нямаме хора. Изобщо ситуацията в последните тук 15 дена е от всякъде такава, че ние няма просто как да победим. Най-резултатна в матча стана Зоя Станова, която реализира 22 точки. За победителките Наталия Топалова вкара 17. В последния кръг от редовния сезон, който ще бъде без значение за Берое 07, старозагорки гостуват на Рилски спортив Самоков на 24 март от 15 часа и 30 минути. Баскетболен клуб Берое записа 17-ти пореден успех в първенството, след като надделя като гост над Еволин с Черно море Варна с 74 на 63 точки. В последния кръг от сезона старозагорци ще домакинстват на Дунав Русе идната неделя, като входът за зрителите ще бъде свободен. Наставникът на Берое Георги Младенов не разчита за мача на Петър Загоров, който не тренира през седмицата заради заболяване. Срещата започна с серия за зелено-белите от 9 на 0. Първите 10 минути завършиха при преднина от 26 на 11 за гостите. Ситуацията на площадката не се промени през втората четвърт и беройци запазиха аванса си, като след 20 минути игра резултатът бе 48 на 29. Берое водеха спокойно с преднина от 13 точки след третата четвърт и нищо не предвещаваше, че домакините от Варна не са се отказали да гонят победата. Силна серия на Черно море стопи аванса на старозагорци само на 3 точки 3 минути преди края. Точно тогава по-опитният тим на Берое заигра по-концентрирано и възстанови аванса си до края на срещата. Атанас Радев записа дабъл-дабъл от 24 точки и 10 борби. Милен Димитров изигра най-силния си матч от началото на сезона след 23 точки и 22 борби. С 13 точки завърши Бойко Миленков. За варници Николай Стоянов бе най-резултатен с 21 точки, към които добави 6 борби. В неделя от 17 часа и 30 минути Берое приема Дунав Русе. Тогава момчетите на Георги Младенов ще получат и купата за първенец в А група. Входът за зрители ще бъде свободен. Спортен клуб Аполон спечели 5 медала от държавното лично отборно първенство по вдигане на тежести за всички възрастови групи. Надпреварата се провежда в Асеновград, а утре ще бъдат определени и медалистите при мъжете.
5 медала от първите 3 дни на надпреварата е равносметката от участието на спортен клуб Аполон на държавното лично отборно първенство по вдигане на тежести за всички възрастови групи. Първият кръг на турнира се провежда в Асеновград с участието на клубове от цялата страна. При момчетата бронзов медал в категория до 35 кг спечели Руси Михайлов, а същото стори и съотборникът му Димитър Иванов при 45 кг. Най-големия си успех Старозагорския клуб постигна в надпреварата при девойките, където златния медал бе завоюван от Елена Руменова в категория до 53 кг. При юношите, които взеха първо място в отборното класиране, Асен Асенов стигна до сребърното отличие при 56 кг, а Светослав Иванов спечели бронзовия медал в категория до 77 кг. Утре първенството продължава с надпреварата за мъже и жени. Сребърен и бронзов медал спечелиха представителите на спортен клуб Берое от международния турнир по борба за юноши и девойки Петко Сираков Иван Илиев. В надпреварата, която се проведе в Двореца на културата и спорта във Варна, участваха над 150 млади борци от 10 държави. 2 медала е равносметката от участието на представителите на спортен клуб Берое на международния турнир по свободна и класическа борба за юноши и девойки Петко Сираков Иван Илиев. В Двореца на културата и спорта във Варна традиционно силно представяне в категория до 84 кг в класическия стил направи Станислав Кънев, който убедително стигна до финала. Там обаче представителя на Старозагорския клуб бе сполетян от мал шанс, като получи контузия, която му попречи да триумфира с златното отличие. В свободния стил Леон Сухов загуби двубоя си от първия кръг в категория до 60 кг и не можа да продължи участието си в турнира. При девойките Даяна Стойчева също стъпи на почетната стълбичка в категория до 67 кг, след като старозагорката завоюва бронзовото отличие. Берое победи футболен клуб Стара Загора с 3-1 в среща от 15-ти кръг на областното първенство при децата. Двата състава се срещнаха и в подготвителната група, като Берое победи с 2-0. Двубоите се играха на стадион Колодрума. При децата в най-интересния матч от програмата възпитаниците на господин Мирчев победиха ФК Стара Загора с 3-1. След матча се проведе и двубой между двата състава от подготвителната група. Беройци спечелиха с 2-0. В момента се учиме така да накараме децата да играят правилно. В момента резултатите не са най-важното. Естествено, че всеки иска да победи, но най-важното е, че ги учиме на менталитет още от сега да бъдат победители. Защото това от малки, ако не го вкараме в главите, няма кога. А и най-важното, че днес се получи доста оспорен матч. Мъжка битка като за тези малки деца. Нямаше грубости, фейрплея си беше на ниво, така че трябва да бъдем радост на всички. Първо предстои да работи повече тези деца, все пак амбициите и първи сте за сега в класирането. В момента се опитвам да им втълпява в главите, че класирането не е най-важното нещо, а да се научим правилно да играем футбол. Когато се научим, тези резултати сами ще дойдат, така че и победите най-вече, които ще ги радват най-много. Поздравявам победителите, продължаваме напред. Амбициите ви с този набор има така доста по-малки момчета от допустимата възраст. Ами да, пускаме по-малки, тъй като една част от отбора през зимата не напусна, някои момчета отидаха в Берое и се налага да попълваме отбора с по-малки, които реално първенството за тях ще бъде на есен. Във временното класиране при децата Берое заема първото място с актив от 33 точки след 11 победи и 2 загуби. При подготвителната група беройци отново са първи с 33 точки след 11 поредни успеха. Ремиза победи АФК Верея с 4-1 в най-интересния двубой от третия кръг на английската неделна футболна лига. В друга среща от Премиер Лиг изненадващо Брайтън се наложи на Железник с 5-2. 6 двубоя се изиграха в Премиер Лиг. Венеция победи Аугуста с 3-1. Брайтън постигна сензационна победа срещу победителя в последното издание на лигата Железник с 5-2. В друго дерби АФК Верея отстъпи на ремиза с 1-4. Траките победиха с минималното 1-0 Атила. Ди Къмпани се наложи над Зарата с 4-2 и Атлетик победи Чартакси с 4-0.
Единственият тим с 3 победи до момента е съставът на Атлетик. В чемпионшип поток Манчестър ФК Казански загуби от Спортинг Бет с 2-3. Кейдж победи Кохонес Гранде с 4-1. В голф Трилър Торпедо Зора се наложи на Треяна Коса 6-5. Ботев Гълбово нямаше проблеми и разгроми Зара Бой с 10-1. В група Лондон Галерия се наложи над Оникс с 9-3. Спартак победи Хановете с 8-5. Авангар наделя над Улф с 6-2. Дрим Тим се наложи над Пингвините с 7-3. В последния матч от групата Партизан спечели 3 точки след успех срещу Маверикс Нова Загора с 8-3. Това беше по-интересното от света на спорта. Спокойна вечер.